Ясене, хайде по-бързо, молите се. Хайде. Кога ще върнете? Мамо. Ставайде. Няма. Мамо, дай ми луноход. Мамо, дай ми лунохода! Що не ми го даваш? Къде ще го скрива? Моля ти се. Хайде, ставай, ставай. Ставай, че нямаме време. Хайде, помогни и ти нещо. Е, каква си? Ставай да печелиш пари. Кажи, аз на теб. Сърчински комитет и подаря. Хайде, хайде тук. Хайде, момче. Хайде, статко, излизам. Ясен. Не дай, не дай така. Ау, Ясен, какво направи сега? Голямо момче. Не те е срам. Роби, моля ти се. Моля ти се, помогни и ти, де. Хайде, Ясен. Хайде, хайде, че нямаме време, излизаме с татко и двама, Ясене. Добро утро, госпожа Гълбо. Добър ден. Не сме ли сбъркали? Предполагам, че не. Заповядайте. Заповядайте. Още нямаме фирма, защото нито един от проектите не отговаря на изискванията ни за красота и елегантност. Моля. Не пушиме. Слушам ви. Искаме да строим надстройка. Имаме въздух 100 квадрата. Праща ни професор Маринков от главната дирекция. При нас няма значение кой ви изпраща. Момент. Мерси. Пардон. Виж каква хубава детска, а? Ето този. Модел 685. Чакайте. Но тук не виждам камина. Момент. Цял живот съм си мечтала за камина. Като на сестра ти.
Моля. Тип Юлий Цезар. Сюлейман Великолепни. Мадам Дюбари. Петър Велики. Камината, това е ядрото. Цимента, железобетона на нашето ново семейство. Статистиката показва, че разводът при семейство с камина е минимален. Защото камина, преведено на български, значи огнище. А огнището за българина е средището, откъдето цялото семейство черпи топлина. И като постелим пред нея една меча кожа. Може и овча. Мадам Дюбари? Не, Петър Велики. Петър Велики, моля. Петър Велики. Петър Велики, индекс 13. Моля, заповядайте. Уиски и шафа стък. Е, какво да ви пожелая? Нищо друго, освен да отгледате внуци, правнуци в новата къща. Мерси. Благодаря. Вие просто ни трогвате. Не съм виждал такъв шеф, другар шеф. Нали? Заповядайте, другари началник. Заповядайте. 3 минути закъснение. Днес изчислителните машини не са в добро настроение. Ето това разбирам аз работа. Да. Тук всичко е въвисено по операции. От най-дърта до най-дребната. Например, поставена италиански звънец мелодия. Аида. Да. Моля. А Петър Велики влиза ли? Разбира се, Петър Велики. Ето включена е сметката. Очаквах по-малко. Икономията води до мизерия. Помислете си. Тухли от червен бряг. Чамов материал от родопите. Да. Цимент марка 500. Дъбов паркет на квадрати. Като флувър. И така нататък, и така нататък. Е. Добре, кога ще почнете? Веднага, щом внесете капарото. Моментално. А кога ще получим ключа? Момент. 2356 дни. 12 часа. 35 минути. Край на следващата петилетка. А? Какво? Да. Разбрах. Добре. Аз не моля, че се пристани. Чуваш ли какво ти казвам? Не, не на тебе, не на тебе. Детето ви вкъщи е цяла лудница. Какво? Не разбрах. Я се не. На? Изведи го навън. Да. Чакай да премине бурята. Бурята, бурята. Изнеси го. Ела. По-скоро. Ела, матунце. Да, хайде, моля те. Да, да, добре. Слушай. Сега се чува по-добре. Какво? Да. Слушам, слушам. Какво? Точно така ще трябва. Браво. А как се казва? Как? Ваш майстор, а? Само това ли? А къде живее? Момент. Улица Победен бой, 707. Великият гари!
ли моля милиция? Извинете, другарко! Моля? Това не е ли улица Победен бой? Не, това е Победа. А да знаете къде е Победен бой? Не знае. Нищо не те бива. Един майстор не можеш да намериш. Иди го намери ти. Браво, бе. И това ли аз трябва да правя? Е, не само това. Матенце. Моля ти се. О, то отдавна заспа.
Едно огънче. Съжалявам, не пуша. Жалко. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Що ме оставиш, ма? Дай пешкира. Пращаме при вас другари Сербезов. Гълъбов? Да. Аз рекох да не си от чантаджиите. Дай ми гащите. Заповядай. Добър ден. Сядай. План имаш ли? Имам, всичко имам. Момент. Ето снимката и плана. Квадрата. Балкон. Камина. Надстройка. Ето и снимката. Тире! Много ли бързаш? Мончо, я извикай баща си. Тате, викате Чичо. Кажи, бат. Кирия, това е другаря Гълъбов. Приятно ми е. Взимай отпуска и да почваме. Какво ще прави? Вила, къща? Има въздух 100 квадрата. Надстройка. Не мога, бат. Що бе, Кирия? Като не искаш инак, ще плащам надник. 20. 25 нека да са. И 100 да ме даваш не мога. Не се сърди, бат. Не мога. Абе, за месец-два ще го отупами. Пиши се болен. Кво ти пречи? Казах вече, не мога. Ако е за ден, ба? Моля ви се, другаро Кире. Другаре Гълъбов може след време нещо да услужи. Ай го, Мончо, расте. Абе не е там работата. В събота и неделя ще идвам да ти помагам. Нямам нужда от тебе. Язък, че се напекава в ръцете ми. Пълене с ордене, ама за още лъмти. Ще стани без него. Заповядай, майсторе. Другарю Кире, заповядай и ти. Мое дом аз черпе. Вески? Алтео Ахилеус. Улумени, да, добре. Адея... Адеус Апелео... Мене най-дете е Пелео, он у мене Хемори. Заповядайте. Мерси. Ай, тригачо, Самета! Ей! Аре, Цимента! Майсторе,
Кажи сериозно, кога ще почнеш у нас, а? Отма, щом дойдеш горе, ама така по-бански. Ти ще четеш, аз ще си зидам и ще плащам по 8 лева надница. Виждаш ли легена с врялата вода? Не те е срам, стар човек. Ама и ти. Спокойно, Лелева, нали работа ще вършим? Ще ти дам аз на тебе една леля, че ще ме запомниш. Мене едни заби дека са ме болеле, а друго изключително. А сега, че ни вземе здравето тоя звер. А, ще го вземе на върба! Хайде! Идеме! Да. Вие ми съобщихте една ужасно приятна новина. Ако така ми отговаряте и на изпита... Менин ай детея пелеус адео ахилеус улу мене хемори ахайус алге етеке. Обърнете внимание как започва Омир. Менин ай детея, гневът ми възпе о музо, защото на този гняв се крепи цялата Илиада. Другарю Гълъбов, моля ви се, кажете на башмайстора две думи. Не се ли разбрахте? Не, той иска невъзможното. Да стоя горе на строежа по-бански. Щял да ми плаща по-зем лева надница. Има вкус човека. Елате с мен. Здрасти. Леко да се не цунете. Аз така се зарадвах за цимента, че... Какво ти влезе в окото? А, аз някой ден от такива като тебе хептен ще окюровя. Ти не гледай мене, гледай това хубаво момиче и ще ти мине. Да. Знаеш да се занасиш, а не питаш как съм взел цимента. Нали въпросът е уреден? А, уреден. Ти си мислиш. Ама аз ти казах, внимавай ви, човек, защото имам лош навик. Слагам ти шапката и си дигам чуковете. Каква шапка? Каква шапка? Не се ядосвай, майстора, кажи, кога ще направиш банята на това хубаво момиче? За това, дет не ти влиза в работа, знаеш да питаш. А що не питаш колко дни ставам събалил от три? Само ти не можеш да ми платиш. Извинявай, но аз ти дадах толкова, колкото поиска. Моля ти се. А, ма значи ти искаш от моя джеб да излезе ли? Не? Не? Оставите за комедия, моля ти се пред момичето да не се караме. Другарю Гълъбов, другарю Гълъбов, аз после ще ви се обадя. Да, почакайте ме долу. Добре. Здравейте, другарю Гълъбов, взели? Взех. Ти няма да вземеш. Иде ли, питай колко часа е висял на опашката. Кажи колко души напираха и нищо. Верно е, то човек не е да строи. И на него трябва да платиш. Човека цял ден загуби от работа. Не ходи там. Няма значение, аз за услугата. Слушай, другарке, ти също си майстор. Кажи ми, правилно ли да ми иска допълнително пари, след като веднъж сме се спазарили и аз съм отдал всичко до сотинка? То си е ваша работа, оправяйте се сами. Ти му кажи колко души бяха на опашката и взели някой цимент. Не знам. Аз си отидох. Ей, това исках да чуя от тебе. Ами ти така можеш да поискаш да те вкарам в университета.
Нищо не давам. Майсторе. Другарю Кире. Майсторе. Аз вече нямам работа тук. Кире, почакай. Майсторе. Другарю Кире. Ама вие като децата, що ми трябваше да идвам? Бате. Няма бате, няма мате. Да ходи на държавния сектор при вас. Аз си отивам. Файром! О! Файром! Майсторе, почакай! Моля те! Другар Кире много добре го каза, ние не сме деца. Това е за последен път. И си помисли. Ти си помисли. После да не плачеш. Вар! Вар! Ай, на здраве сега. На здраве. Нали тук трябваше да има сводче? Защо не си го направил? Защото аз правя къща, а не черква. Тия разсъждения ги остави за бълдъзда си. Дала съм ти план, по него ще вървиш. Вар! Още нещо да заповядаш, Лелю? Има. Няма ли да погледнеш? Думай, не съм кьоръв. Нов план за балконите без гради, но ще увеличиш желязото с по 50 кг на квадрат. Тей, тей, а кой ще плащаш за желязото? Не знам, но по стария план има опасност да паднат. Ега не паднат! Извинете, може ли огънчета? Слушай. Ама утре да не поискаш пак сгради. Няма да стане. Улеснявам ти работата. Ти знаеш, че сгради е по-мъчно. Леко ще ме издухаш, бе. С още нещо да ме улесниш. Гледай ме, гледай ме. От гледане до не файда няма. Се за файда мислиш. Аз ли? Смей се ти, смей. Да бях по-млад като студента. И сега не си за изхвърляне. Слушай, искаш ли да се пазарим с тебе? Ще ми стоиш тук, ама като на плаш. Сещаш ли се? Ще плащам по 10 кинта. Заслужава да се помисли. Другарю Пирогов, моля, не прекъсвайте. И там казаха, че няма нещастен случай. Поне да е станало нещо, да се успокоя. Ало? Ало? Татко, и аз. Ето го. Какво е това? Нещо като договорче. Няма да стане. Защо? А като ме спипат чантаджиите, ти ли ще плащаш? А то си е за наше спокойствие. Аз съм си спокоен. Пазари си друг. Майсторе. Прибери си картийките, няма да стане.
Другаро Кире, гледай сега. Няма кой да гледам. Моята дума е Конституция. Може да питаш за мене. Кире, така ли е? Еми, ебе, хана здраве. Добре. Дай си ръката, да видиш с какъв човек имаш работа. Ето. Ето, капаро. По стотинка съм ги събирал. По-тихо, яс. Ало? Милиция? Гълъбов, Робеспиер. Видя ли сега, яс, като не заспиваш, баща ти няма да си дойде. Турбалан ли го е взял? Да. Няма такова филм. Няма, ама има. Ало? Ало? Да, милиция. Гълъбов, Робеспиер. И когато задуха северният вятър борей, белоноги тракийки бързат за вкъщи, и тогас край камина събира старците сладкодумни цар Рес и слуша техните песни и приказки. А каминът е от мрамор и чак от Ида донесен с мед тиванска кована. Какви поети е имало, а сега? Няма, няма. Няма. А на здраве. Той е голям чешит, бе, Кире. Айде, интелигенция! Я не обиждай. Много е, дърве! Е, нема друг. Майсторе! Майсторе! Няма си мен, другари, това е. Също ми вчера 10 тук. Може като дърза си. А, не, йок. Кантарев! Кантарев! Кога ще има? Тихо, тихо. Кантарев, аз съм. Един камион? Благодаря. Да, да. Другари, тръгна ли един камион? Разписах се, разбира. Аз бях, ако сутринта дойдох в 4 часа. Миче, в тая лудница не може. Затваряме кепенците, другари. Безобразно. Какво става? Нищо не става. Трябва много да си купиш. 80 лея, купи си ти. Извинявам се, моля се. Извинявам се. Извинявайте. Извинявам се. Кире! Другарко, пази му реда, моля се. Ела съм. Ела тук, ця. Даваш му 20 тачката и готово. С такива работи не се занимава. Уж искаш да го питаш нещо. Иди тогава ти го питай. Море, аз да ни дай съдрал с него. Извинявайте много, тук ли дават цемента? Не, тук. Тук, тук. Благодаря. Извинявайте, да, само... Тук е, тук е, тук е, тук е, тук е, заповядайте. И кафето, то е телевизията. Кой го познава? Ало, другарю! Не го ли познаваш? От телевизията, бе, бате. Големият е майтап. Ако ще е от киното, да е. Тук всички сме равни. Море, аз да бях на негово място. Направо при министера и дай!
Ало, Мончо, ти ли се, чуеш ли ме? Слушай сега. Бай, Спиро! Чакай. 2,88. Да няма ти грешка. Видя ли, бе, заради тебе каква грешка ще се да стане? 1,88. Вие, моля. Бай, Спиро! Тичо каза да занесем татковите ордени в топливо, ама веднага. А, другари, затваряме. Ама как викат ми в управлението. Как не може, другари, не може, затваряме. Извинявайте, затваряме, край, затваряме, другари. Ама отивам в управлението. Моля ви, безобразно. Прощай, Спири, ама не те видях, бе, главата ми се е замаяла. До кога ще ме праше за зелен хайвер, бе? Е, ма нямам четири ръце. Ако не можеш, ти кажи да си търси друг. 100 кила бензин похарчих по тебе. Хайде, хайде, ще го изкараш от зелките. Майсторе, моля ти се, бе. Не мога, бе, братко, не мога. Гледай сега. Кое е това? Какви са тия фокуси? Трай си, ате ви да. Екстра си. Ай сега влизай в канцелария. Ти да ни се слънча, сала. Защо, бе? Твой си е. Ако, няма да стане. Значи не искаш. Не искам. Ама ще удържа аз на тебе от надника. Да. Айде бе, майсторе, от кога те чакам? Слушай се. Готово бе? Петко, късно е, затваряме в понеделник. Ай, ай, давай. Майсторе! Нали се разбрахме с тебе, бе, човек? Ама казаха ми, че ти си баш майстора. Нямам време, намери си друг. Майсторе! Здрасти, майсторе. Здрасти. Как е? Екстра. Здрасти, майсторе. Здрасти. Как е? Преди час тук беше ледата Пелагия. Коя? Архитектката, аз така и викам. Дофта с нов план за балконите. Иска да подсилим желязото и да няма гради отдоле. Е, щом трябва. Дама, на байли арматуриста се отваря двойна работа. Кой ще пласта за желязото, аз ли? Ами аз ли? Тая няма да стане. Молим. Шегувам се. Шегувам се, бе. На здраве. Значи за байли арматуриста нищо няма да има, а? Нито сотинка. Ама ние все така ли ще я караме с тебе, бе, човек? Това е положението. Като две и две. Ама ти само едно знаеш, като поповедник. Дай и дай. Ама до тука ми дойде. Карай, карай. Карай. Ай на здраве. Така ли? Колко ми измъкна за пясък? Двойно. Аз проверих. Платих ти за 11 кубика дървен материал, а тука, ако има повече от 8-9, заплюй ме. Дай за цимент, дай за арматуриста, дай за... Ами то човек железни нерви да има, кисията да му е припълнена с пари. Ами така ли? Аз книжката на детето изпразних. Ще ти сложа аз шапката на тебе. Уху, като нищо ще ти я сложа. Ще ти я сложа, бе, човек. Ти гледай, аз да не те сложа някъде.
Айде, де. Опитай. Ти мислиш, като си професор, ръцете ще целувам, а? Аз никога няма да стана професор. Майсторе! Майсторе! А? Другарю Гълъбов! Майсторе! Чакай малко! Абе, защо ме караш да те гоня? Много те моля, разбери ме, влез ми в положението, моля ти се. Айде, айде, не съм черква да ми се молиш. Гледай какъв човек си. Много ти се моля, разбери ме. Моля а, ти. А, не. Майсторе. Моля те, моля те. Разбери ме. Майсторе, разбери ме. Виновен съм. Сгреших. Много те моля. Пусти ме да мина, бе. Моля. Виж какво. Ти баща, ти майка. Ако искаш, мога да ти падна на колене. Ти баща, ти майка. Ама и ти ги приказваш. Нищо да е, и между учените се намират серсеми. Намират се. Да ти помогна тук. Заповядай. Жените са покрепни, Елагио! Два пакета арда и плаща. Три пакета арда. Златен човек си. Като умреш, кой ще ни строи? Стига се налива, ще дереш лисици. Плаща. Писала си пет, пък те са четири. Може. Може, ама много бързо искаш и вила и кола. Всеки иска. Голема работа. Една бутилка лев и 50. Слушай, не така. Ако искаш, ти плащам по 8 лева, ама честно. Тук не е интересно. Да идем другаде, а? Бе, ние ще идем, но първо да оправим байта Илие. Кой? Арматурист. Ама ти пак ли започваш? Ти си непоправим тип, да знаеш. Абе, аз не знам какъв съм, но ти ще се платиш още сега. Какво? Да ми се махаш от главата, че... От утре да те няма. Мошени. На моя черен ден, не чакай ме, ще се върна де. Аз ти си мошеник! Ето такива ме разсипват като тебе! Мошеник с мошеник! Да се махаш по дяволите! Хулиган! Я го гледай ти! Отворете си устата. Отворете си устата. Дишайте. Дишайте. Не дишайте. Мамо, кога най-после татко ще умре? Няма нищо страшно. Повече спокойствие. Транквилан, прениламин. Името беше? Робеспиер Гълъбов. Помня, че имаше нещо революционно. Да, баща му е бил учител по история. Години? 45. Не пълни. Тихоя се. Спокойствие. И по-малко алкохол. Добър ден, другарю Гълъбов. Добър ден. Извинете. Какво ви е? Нищо, нещо в сърцето. А, нищо ви няма. Вие сте толкова жизнен човек. Извинете,
Не можах да уредя вашата работа. Нищо, нищо, аз се уредих сама. Гледайте си здравето. Чао. Чао. Здрасти. Здрасти. Прощавай, много се напих тогава. Случва се. Абе, ти си по-дребен от мене, пък издържаш. Какво да правя? Днеска човек трябва да има нерви като на биологите. Ама аз ги нямам. Ама ината ти е голям? Не е над, бе, майстре. Значи за бай или арматуриста нищо няма да има, така ли? Не издържам повече. Не и се имаш късмет, че хванали на работа, не обичам да я оставям по средата. Мислех да ти сложа шапка, ама айде, от мене да мине. Каква е тая шапка, където толкова ме плаши с нея? Ще кажа, ще кажа. Има време. Радвам се, че се разбрахме. На здраве! А не, бягам, бягам. Защото след онова пиене цяла седмица не съм ходил на лекции. Бягай, бягай, днеска бягане моя майката. Пусни ми тоя троен фиш, ама в централната поща, чули? Що ме за тебе може? Бегай! Каже, дай едно празно шише. Айде сега долу. И като ви свирна сте тук. Да не ни убиеш от парите като миналия път. Няма, няма. Този път няма. Айде си. Какво бе? Без мезе не мога ме пием. Хайде, влачи, влачи. Балат ме забити. Хайде. Заповядайте. Къде те оставя?
Ела да ти покажа камина. Чудесно. Виждаш ли колко е хубава? Ето този прибор е за общо полза. Другари и другарки, предлагам преди да седнем да запалим камината. Да, да, да. Ето нашата изненада. Я да видим какво има. Дръжте, момичета. Сега да видим. Какво е? Полека, хубава цепеница. Другари, предлагам. И цапаме. Лентата да бъде прерязана от другарката Снегарова. Браво. От името на кварталната организация. Браво. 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 Поканете другарка Снегарова. Заповядайте. Тишина, другари. Тихо. Тихо. Тихо, де. Добре дошли в нашия квартал. Браво. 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 Да си плащате редовно членския и да бъдете първи факт. Браво! Стане, бързо стане! Честито! Браво! Браво! Аз пък предлагам първото запалване да извърши весталката на този дом, да? По чиято инициатива е построено това великолепно съоръжение. Разбира се, разбира се. Айде, да ги запалим. Айде, да ги Роби, гостите! Какво ти е? Лошо ли ти е? Другарко Снегарова! Бърза помощ, моля! Кремиковци, бе! Аз мисля, че трябва да повикам квартални. Да, квартални. На него му дай само усмивки да раздава. Това какво е? На мене три пъти ми крадат капачката за бензина. Гледай там, гледай там. Сега ще пламне. Какво става тук? Филм ли снимат? Гледай, този сладурпак се е натряскал до козирката. Дай пак! Дай пак! Дай пак! Как няма да има мошеници, когато света е пълен с такива, като тебе? Татко, татко! Татко, един чичко вика, филм ли снимат? А? Пак глупости. Да. Като ти плесне един шамар само на филми, ще ми станеш. Моля се, изнеси го навън, че както ми е причерняло, да ти се не види и камината. Какво? Нищо, нищо. Ало ми
милиция да дойдете да си вземете един баща хулиган, дето си бие децата. И аз се не наядосвай баща си. Чуваш ли ме? Ела веднага тук. Да. Момент. Какво стана? Нищо не може да се направи, мой човек. Всичко опитахме. Ме сега още повече пуши. Обърнахте къщата ми накочена. Ти вместо да крещиш, виж кой ти правил камината. Такива като вас се е правили. Пали гаси, дай 20 тачка. Но аз няма да оставя така тая работа. Колкото ви е черен живота, по-черен ще го направя. Деде! Ще чакаш теца, мой човек. Айде, Станчо! Буки-буки-буки-буки-буки-буки! Виж какво, мой човек. Трябва да е заседнала в комина топка памук от тополите. Ей! Ще трябва да сипем 2 тона белина. Или 3. Марш! Марш! Аз също съм майстор, но не мога да се меря с него. Колко къщи са минали през ръцете му? Да, но на моята си оставя ръцете. Не е хубаво, не че ми е обратно, е баш майстор. А вечерах да е, само комина да оправи. Язък за хубавата камина. Още ми се къща и всичко. Значи казваш, че коминжиите нищо не можаха да направят. 3 дни идваха хората, вдигат ръце. Станах за смях. Замина преди, няма 5 минути. Как го изтървах? Не. Другаре, Гълъбов казва е злато човек. Дето само е малко невълзен, ама се разбрахме. Голяма беля ми направи. Сега кого да търся? Никой няма да търсиш. Аз ще дойда. Аз си му знам адета на бате. Сигурно някое парче. Тухла се е залепило и колкото да блъскат, това ще е лесна работа. Другаро Кире. Моля ти се, пристани с тая лъжица. Моля ти се, я по-спокойно. Какво става? Готово е. Какво беше? Тук ли те поддали? Абе, той майстора добре ни казваше. Да не бързаме, да намерим специални тухли, ама ние... Но иначе екстра го е направил. Разбира се от занаят. Само малко дето е дявол. Роби? А, не пуша. Казва му да дойде при нас, а той вика. Аз и така съм си добре. Защо да плащам членски внос? Ами така е.
Гневът ми възпей, о музо, гневът ми, мошенници.